Добре дошли в най-голямата производствена база на АББ в България – Клон Раковски. От 2024 година сме официално сертифицирани по програмата Mission to Zero. За да постигнем устойчивост, от 2021 година предприехме следните стъпки. Заменихме конвенционалното осветление и инсталирахме система за автоматично управление на осветлението ABB iBus KNX. Монтирахме 17 зарядни точки за електромобили. Изградихме система за енергиен мениджмънт ABB Ability Energy and Asset Manager. След инсталиране на системата за енергиен мониторинг ABB Ability Energy и Asset Manager, установихме, че голяма част от енергийните ни разходи са свързани с системите за отопление, вентилация и климатизация. За да намалим потреблението на енергия, както и въглеродните емисии от използването на газ, инсталирахме 9 термопомпени агрегата за оптимално регулиране на охлаждането и отоплението в двата завода. За да постигнем максимална енергоефективност, мониторинг и контрол на тези системи, използвахме цялостното решение на АББ за управление на сгради ABB Cylon. Ръководството на АББ Раковски постави изключително високи изисквания относно контрола и мониторинга за новоизградената система за отопление и охлаждане. Голямо предизвикателство представляваше нейната сложност и замяната на използването на газ, без да бъде прекъснат производствения процес. С ABB Cylon внедрихме система за управление, която избира най-ефективния режим на работа с цел да минимизира и оптимизира енергийното потребление. За нас като системен интегратор, използването на ABB Cylon ни предостави възможността да внедрим високотехнологична система, отговаряща на последните тенденции за скорост, устойчивост и оптимизация. Ключови характеристики на ABB Cylon. Визуализация и контрол на всички системи в реално време с помощта на анимирани графики. Възможност за настройка на работни режими, задания и параметри. Оповестяване на събития и аларми, както локално, така и дистанционно. Конфигуриране на времеви графици и програми. Визуализация и архивиране на исторически данни. С ABB Cylon успяваме да намалим оперативните разходи чрез оптимизация на енергийното потребление. Можем също така да предотвратим всякакви аварии, защото получаваме съобщения в реално време за всякакви аномалии в системите. Имаме възможност да управляваме и наблюдаваме сградата с отдалечено управление на системите от всяка точка на света. И не на последно място, уверено следваме пътя към производство с нулеви емисии. ABB Cylon. По-малко разходи, по-висока енергийна ефективност.